Ако искаш да си останеш с малки ръце, отпуснат корем и без енергия, просто скрумни. Сега може би ти е странно и се чудиш защо жена ще обяснява за мускули и плочки. Ами защото повечето мъже не го правят. Да бъдеш силен и здрав не означава само да изглеждаш добре. Става дума за поддържане на тялото ти от повишаване на енергията и здравето, на кожата по поддържане на балансираното ниво на тестостерона. Това означава повече мускули, по-добро настроение и по-здрави кости. Точно тук се появява мъжкия шот 5 в 1. Той е пълен с мощни съставки, като черен пипер, зелен чай и L-аргинин, които работят заедно, за да ти помогнат да се чувстваш и да изглеждаш по най-добрия начин. Само един шот на ден, той е без захар, без глутен и е пълен с 10 витамина, 5 минерала и естествени екстракти. Ако и ти искаш да изглеждаш по най-добрия за теб начин, тази хранителна добавка е за теб.